Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спрем на една тема, която повдига Денислав Михайлов, която е доста интересна. Неговият имейл започва с това, че живеем в един опасен свят и темата за тероризма е актуална, като молбата му е да споделя какви са мерките за сигурност във Формула 1 по време на един състезателен уикенд. Наистина трябва да отбележа, че за първи път ми се случва в Монте Карло да бъда проверяван буквално преди влизането във всеки един от секторите около пистата, не на самото трасе, не в падока, а дори при излизането, примерно от паркинга под двореца и отиването към пристанището, към зона, която е на приблизително почти 500-600 метра от края на падока, имаше охрана, имаше в всички фен зони пунктове, в които хората бяха проверявани преди да влезнат в местата, където има различен мерчендайз, забавления и всичко останало. По принцип, сигурността във Формула 1 от години е на изключително високо ниво. Едни от най-големите специалисти в охранителната дейност, световно известни компании работят с Бърни и достъпа до падока е силно ограничен и от гледна точка на хората, които могат да се доближат, а и присъствието на публика в близост до самите писти също така е доста сериозно рестриктирано. Сега, ако отидем към състезания, примерно в Бахрейн, там и самите автомобили се проверяват с едни уникални подвижни скенери, такова нещо не съм виждал. Има и в Абу Даби, разбира се, нещо подобно, не просто с огледалата за преглед на всичко това, което има по дъното на колата, но и цялостни скенери, през които минават автомобилите, дори за да се приближат до пистата, примерно в Бахрейн, се преглеждат. В Штатите също мерките за сигурност бяха много големи миналата година, но това, което тази година видях в Монте Карло, много рядко може изобщо да се види, пък и за пръв път ми се случва. Мисля, че съм бил на доста състезания. Тъй, че мерките за сигурност се повишават, като цяло самия достъп до падока е така изграден от години, че с електронна система се проверява всеки един човек, който влиза в него. Всички ние, журналистите, изпращаме и съответните снимки, които имаме върху пасовете, които при поставянето на електронния пас върху колоните, които дават достъп вътре до самото пространство, излиза снимка, хората от охрана съвняват, тъй че няма как да се случи просто да влезе човек, който е недобронамерен към всичко това, което става. Но от друга страна, самата политика на Формула 1 на Бърни Еклстън от много години винаги била такава, че той е бил против основния мейнстрим. Той искаше да прави състезания в Съветския съюз по време на Желязната завеса, правеше състезания в Южна Африка тогава, когато държавата бе изолирана от останалия свят заради апартейда. Сега работи в изключително тежки връзки с практически всички големи държави в арабския свят. Така че формулата от тази гледна точка е в една по-добра позиция от много други видове дейности. Но пак казвам, мерките за сигурност са изключително големи. Просто да не дава Господ в нашия спорт също да има изобщо нещо подобно, защото пък от гледна точка на това, че се събират адски много хора, значи в Монте Карло място с площ 2,5 квадратни километра се събират над 100 000 души, просто да не дава Господ нещо подобно да се случи. Като цяло винаги Монако е едно от местата на планетата с най-висока степен на сигурност. Там има микрофони и камери, навсякъде всичко се следи, просто много трудно може точно там нещо да се случи, но нека да не дърпаме дявола за опашката, а пък наистина в така модерния свят, в който живеем, сигурността се повишава и във Формула 1. Не знам, в следващите състезания
по какъв начин ще бъде допълнително гарантирана тя. В Турция си спомнят голяма част от хората, които са били на тази писта, как също още преди толкова години, повече от 10 години, всичко се проверяваше, още преди хората да отидат на трибуните, багаж, скенери и така нататък. Така че, може би, това е бъдещето, в което ще живее света. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.